50-те години майстор Бедиуззаман Саид Нурси нарича този период Третият сеид. През това време Рисалей Нур се чете и публикува особено сред университетските студенти. Произведението, озаглавено Конференция, подготвено от студенти на Анкарския университет, е публикувано през този период. Освен това, по това време, покойният депутат от Испарта, Дер Таксин Тола, достига до покойния министър-председател Аднан Мендерес с цел да бъде отпечатано Рисалей Нур от дирекцията по религиозните въпроси. Въпреки инструкциите на Аднан Мендерес за печат, това не става възможно. Печатането на Рисалей Нур от дирекцията по религиозни въпроси ще бъде отложено за много по-късно и ще стане възможно по време на мандата на президента Реджеп Таип Ердоган. В живота си като третия сеид, характерната черта на учителя за този период, учителят дава знаци, че ще се оттегли напълно от света. В писмото, когато разглеждаме начина му на живот, виждаме, че той се е посветил изцяло на обучението на ученици. Това е най-важната черта на третия сеид. Много съм благодарен, че ни поканихте на такава програма. За първи път чух името на Бедиуззаман по време на обучението ми в училището Имам Хатиб. Разбира се, тогава имахме и възможността да четем неговите произведения, наред с всичко това, докато четяхме майстор Неджиб Фазал Касакюрек сред религиозно потиснатите от последната ера, видяхме и подходите на майстора относно Бедиуззаман Саид Нурси. На първо място, най-важният аспект, който не ни позволява да го забравим, е неговата непоколебима позиция срещу цялото това тежко потисничество, неговата безкомпромисна позиция и никога не отстъпването от нея. Мисля, че той стана ролеви модел в нашия жизнен път, защото Бедиуззаман не се огъна или поддаде, той стоеше твърдо. Това може да се види и в неговите трактати и подобни.